Вижте, ебания кондом. Мисля, че има и лайна. Къде ма еба човек? Айде. Тошо! Генева! Генева! Да ми ядеш презервативите, буклук! Колко хора излъга в тиктока! Няма да спра да те приказвам, мамичката ти шейба. Чакай да си броя апарата. Генева да отива да работи, мамо! Гнос ли? Вие видяхте ли клипчето на Генева? Генева! Не. И кондома ми струва повече от тебе. Грозотия! От тикток работа нямаш. Тиктока е за мене, за Анче и за кралицата. Ти се умиташ, мамо. Достатъчно яди. Така, за тия, където се правят на гнусни, майко, в тикток. Ало, гнусняри! Лайна вие не сте яли. Ало, педераси! Кондоми вие не сте лапали. Без кондоми ли са и пети? Ами затова ракава е хванали сте заразни половици. Затова ва хванаха заразите. Защото без кондом са думкате. Като видите кондом, лошо ви става, повръждате. Не свикнахте ли кондома да лапате с уста? Не свикнахте? Ко да правите, майко Господ, с вас кафето си пие. Генева! Кондома да ми ядеш, майка! Я виж кондома! Човека майба, че беше и украинец беше. Украинец! Лоша работа беше с него, че не знаеше нито български, нито английски. И направо по телефона 5 часа, тук направо нервите ми са подкосиха. Човека нещо не можа да майбе. Лапах му, той ми лапаше, обаче видя, че съм пасивна. И смисъла тъмън се възбудих, вика свърших. Не после по едно време се държеше по главата, аз съм отгоре върху него, давам му хуя устата му. Човека, приятели, лошо му стана, така си държеше главата. Димек, че беше млад и неопитен. Не знаеше как да лапа хуя устата. Викам, аз ще науча, няма проблем. Направо хуя устата му го набирах отгоре върху него, се качих и върху устата му тъй го набирах хуя. Обаче човека нещо се притесни, видях, че нещо не иска да правим работа, иска да си ходи. По едно време надупих се да майбе човека. Взе да малашка, ето малко лайна има по кондома. Взе да малашка, Боже Господи, викам си на главата, този човек иска да си ходи. По едно време в транслейтера ми пише на телефона, че иска да си ходи човек. Ами отпратих си го, взех си парата. Генева! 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 Генева!